Добре. Упси. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Бум! И той ще е епик. Митик. Вууу! Добре. Никога не ми се е падало нищо на... О, Джизас! Добре, почвам от тук. Никога не ми се е падало нищо от... Джин. Хм. 42 лева за Джин. Не. Никога не ми се е падало нищо от кутия на клип. Нека просто да отворим малко. Мисля, че се рефрешнаха вече. И нека започваме. О, тали джема, супер. Опс. Да, какво ви казах, нищо не ми се падна. Обаче събрах голд, което е хубаво. И мога да се вдигна. Ел Примо! И бо! И чакай да видим какво има в шопа. Шопа казах. Пайпа. Чит, не. Не. Това е вената, не. Не, чакай малко. Така. Джин. Е. Така какво? Добре, Джин е новия броулер. И е митик. И вече аз ви казах, че има 3 митика. Защото само имаше 2. Нямаше смисъл да са... Ооо! И деси около него това. Добре. Не ни се падна и не очаквах помежду другото, но се надявах нещо да ми се падне, поне малко. Ще видя след 9 дни. Всъщност не съм сигурен. Сезона трябва да свърши, за да взема това, или трябва да стигна до 3100 купи. Де да знам. Така. Джин. Да се го взема ли? Сидим след паузата. За съжаление не стана, защото аз вече съм си изхарчил всички пари в картата. Но, какво да се прави? Нямам... Просто тъй стана. Бих се радвал и на... Но броулер, защото не ми се пада отдавна, но всички казват: о, ти имаш спайк, имаш и снайпера, какъв ти е проблема, аз имам бати с кучните герои. Ако ти се гледаш в момента, супер детинско поведение, моля те спри, защото ще се самоубия. Примо, искам да го пробвам, защото ми е Power 8. И ако падна поне... Поне да не падна чак толкова много. Добре. Започваме. Има ли някой? Който и да е. А, шит! Мортис! За сега съм добре. И казаха, че ще ме матчмейква с Power 10. До сега не видях нито един Power 10, но предполагаме има по-голяма вероятност да ме матчмейква с Power 10.
Е, тъй са прави, тук е и тъй. Тук е и тъй, не, няма да те закачам. Толкова забавно умира до я, за сега съм паднал. И ми лаги, помежду другото, за което се извинявам. Лаги ми на колче, лаги ми на колче, лаги ми на колче. Естествено, тук един бул ще си присвои наградата и той ще бъде на първо място. Да, 6 Power Cube. 7. Не, това не е на злобно животно на Макс. О, шет, Лион! О, той ме е молут. Тук ще се паза, ако ми дойде слово. Добре, Леон. Мисля, че няма лут. Добре, няма лут, което е добре. Някак да се разходя. Да, разходих се. Поне не падам, нали? Падам ли? Супер! Не падам, плюс 2 купи. Така, добре. Еми, защо по дяволите ми е пуска това? Еми, какво да кажа, пичове, за камбои, толкова. Това ще бъде от мен, надявам се, че ви е харесал. Чао!